Здравейте, аз съм Даскалът по музика и днес реших да направя този видеоурок за поп и рок музиката. Или по-правилно, какво е поп, какво е рок. Защото съм леко провокиран от факта, че в учебника имаме много кратки определения. Това е учебника за 7 клас по музика. А поп и рок музиката е доста обширно понятие. Затова реших да потърся в интернет ресурси и попаднах на един много хубав сайт. Аз ще ви пусна в описанието на това видео източника, където преведох една статия и реших да ви разкажа, като мисля, че това ще ви бъде много, много интересно и полезно. И така, какво е поп-музика? Дефиницията за поп-музика е много гъвкава. Това се дължи на факта, че музиката, която се определя като поп, се променя постоянно през времето. Някои определят поп-музиката като жанр, който е успешен в класациите. Има обаче няколко последователни модела, които трябва да кажем. И започваме първо с популярната музика. Какво е популярна музика? В речника The New Groove Dictionary of Music and Musicians понятието популярна музика се определя като музиката след индустриализацията от 1800-та година, която е в най-съответствие с вкусовите и интересите на градската средна класа. Това обаче би включило огромен обем от музика, като започнем от класиците, минем през водевилите и стигнем чак до хеви метал. Поп-музиката като фраза е съкращение на популярна музика и се използва предимно за описание на музиката, която се е развила от появата на рок-н-рол от 50-те години на миналия век и до наши дни. Реално това е музиката, която се харесва на широката публика. Или музиката, която се продава най-много, музиката, която се гледа най-много, музиката, която в 21 век с дигитализацията се стримва най-много. След 1955 година, или това е хита на Бил Хейли, Rock Around the Clock, рок-н-рола измества те наречените леки жанрове. Те не са въобще леки, защото по това време са били биг-бендовите все още, но това е залеза на биг-бенда. Големите биг-бендове, ние знаем вече, учили сме какво е биг-бенд, какви инструменти има, това са саксофони, тромпети, тромбони и ритмичната секция. Но вече на първо място излиза рок-н-рола. Един от най-основните елементи на поп-музиката след 50-те години е, естествено, песента. Песента вече не се пише като симфония, сюита, концерт. Основната форма на поп-музиката е песента, чиято структура обикновено е куплет-припев или, както е не знаеми, отделната форма. Разбира се, че винаги има изключения. Най-често поп-песента е с продължителност между 2 минути и половина и 5 минути и половина. Винаги има изключения. Нека да се припомним песента на Beatles, Hey Jude, която е 7 минутна. Разбира се, че по това време никоя радиостанция няма да сложи плоча, грамофонна плоча и да пусне, да излъчва 7 минути в ефир. Една песен, затова тя има така наречен Radio Edit или радиоверсия, която е съкратена на 4 минути. По същия начин можем да говорим и за песента на Дон Маклин, American Pie, която е 8 минути и половина и в която се пее за деня, в който музиката умря. Знаем всички за самолетната катастрофа, Бъди Холи и Ричи Валмс. Разбира се, има и други крайности, много кратки песни в края на 50-те години, началото на 60-те години, рок-н-рол, много кратки, до 2 минути и половина.
поп-музиката и стиловите, като всички други форми на изкуството, поп-музиката е притегателна сила за масовата публика. Това означава, че в поп-музиката има различни стилове, като започнем в рок, реге, ритъм и блуз, кънтри, диско. Това всичко е поп-музика. И през последните години много силно навлезе латино музиката и така наречения кей-поп, които са момчешки и момичешки групи. Всички знаете за какво говорим, нали? Какво е поп-музиката днес? Поп-музиката се влияе много от развитието на звукозаписната техника, от развитието на начина на записване, използване на компютри, електронната музика. Всички вече познаваме много звуци и като чуем някакъв нов синтетично генериран звук, започва да ни гали ухото или да възбужда нашето любопитство какъв е този звук и прави песента по-интересна. Вашата любимка говори за тинейджерите, Били Айлиш, много електронни звуци и така нататък. Разбира се, че има и изключения. Например, 2011 година за първи път в американска класация начело застава песен, която съдържа само вокал и пиано. Someone Like You на Адел. I heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Друг голям успех може да се счита и албума на Taylor Swift 1989, който излезе през 2014 година. Taylor Swift е една кънтри певица, която променя стила си на пеене и става световно известна. Да не забравяме и хип-хоп. Хип-хопа, който винаги още с появата си се развива и класациите в излъчванията, в стриминга. Дрейк е един от най-популярните хип-хоп изпълнители за всички времена с милиони, милиони стримове или излъчвания дигитално в различните платформи. Исторически в поп-музиката доминират американски и английски изпълнители. Това, разбира се, е правило, което винаги има изключение. Скандинавските изпълнители знаеме в историята и имаме такива имена като Абба, като Роксет, като Юръп, датската Аква, германските рок банди Хелоин, Рамштайн, имаме австралийските изпълнители, като AC/DC, примерно. Да не забравяме изпълнителите от Азия и специално Южна Корея, където през 2012 година песента на PSY Gangnam Style мина 1 милиард гледания в YouTube. Първата песен, която мина такъв брой гледания. И то реално. Опан Gangnam Style. Gangnam Style. Оп, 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 оп. Опан Gangnam Style. Gangnam Style. Оп, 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 оп. Опан Gangnam Style. Кратките филми на изпълнители, които изпълняват хитови песни, също още от 50-те години с появата на рок-н-рола. Имаме и едно твърдение на Тони Беннет, който каза, че той е първия, който е измислил музикалния видеоклип. Той е много елементарен. Дава Тони Беннет как се разхожда в Хайд Парк в Лондон и отзади звучи песента му Strangers in Paradise. Някои изпълнители, като The Beatles и Bob Dylan, дори правят игрални филми. Да не забравяме филма на Beatles The Yellow Submarine, който включва и анимация. Може да се видите Hard Day Night. През 1981 година се появява и кабелният телевизионен канал MTV. Това прави революция в поп-музиката. И не е само. Това е всеки, който е бил показан в MTV може да се каже, че става звезда. Толкова популярен.
Марк Нофер с Dire Straits даже имат песента Money for Nothing, където се пее, където се пее. Listen here, now, that ain't working, that's the way you do it. You play the guitar on the MTV. That ain't working, that's the way you do it. Money for nothing and your chicks for free. Сега вече тази станция няма нищо общо с музиката, тя се превърва в някакво реалити шоу. И както казах днес, много рядко ще видим някоя поп-хитова песен без видео. Просто не е възможно да стане. Много рядко. Някои изпълнители обаче се фокусират не толкова на начина на държание в видеоклипа. Да не забравим, че понякога тези продукции са стотици хиляди долари за тези 3-4 минути, които виждате като видеоклип. Но някои изпълнители пък наблягат на текста. Да върви текста на песента и се получава нещо като караоке. И така, какво може да кажем за поп-музиката? Че тя е един събирателен пункт на различни видове жанрове. Тук идва едно отклонение. Има изпълнители, които казват, че те са истинските поп-изпълнители. Те изпълняват чистата поп-музика. Или така наречения pure pop и power pop. Силов поп. Такива групи в миналото са Raspberries, Cheap Trick, Big Star от Мемфис. Обикновено тези песни са около 3-3 минути и половина и се изпълняват, забележете, ударни барабани, бас, китара и вокал. Счита се, че хитът на Knack, My Sharona, е най-големият хит в Power Pop класациите. Ще ви пусна линкове към тази статия, която съм привел и която ви разказах накратко. Надявам се, че този видеоурок ви е харесал и ще ви бъде по-интересно да изучавате съвременните стилови в музиката. Чао, до нови срещи! Аз бях Даскалът по музика.